Скъпи приятели, позволявам си да ви представя новата ни книга "Произходът на българите", която излезе преди няколко месеца и касае най-ранната история на нашия велик народ. Откъде произлизаме ние българите? Знаете, ако изпишете на Google въпрос по тази тема, ще излезат много мнения. Десетки, може би стотици. Има много и различни мнения. Няма български държавен стандарт, за съжаление, по тази толкова съществена, толкова важна за историята, за идентичността ни като народ, за доброто самочувствие и респект, тема произхода на българите. Все още няма една установена цялостна теория, подкрепена от водещите историци, Института по история БАН, съответно професори по история от различните университети. Няма една теория. Незнайно защо повечето народи, държави в света имат унифицирана своята история. Ние българите нямаме. Има десетки и стотици мнения, хвърчащи в различни посоки, показващи различни локации на произход на българите, звучащи някой път абсурдно. Сега, нашата книга, това, което ние представяме като теория, се базира на проучванията на десетки средновековни европейски хронисти, първите европейски историци. И в някакъв смисъл ние правиме типа проучване, каквото е направил Паисий Хилендарски, бащата на българското възраждане. Търсиме най-древните и най-автентични, исторически, достоверни извори, пълни с факти, добре документирани, близки до тези древни времена, за да създадем максимално реалистична историческа картина на произхода на българите. Това е един подход, който цялостно бе сменен по време на от тюркофило-русофилската школа, създадена след турското робство от недобре изчистеното турско влияние в България и от последвалото руско влияние в България. Тази тюркско-руска школа създаде недобре аргументираната теория за азиатски произход на българите, поставяйки нашата прародина в много широк и абсурден диапазон навсякъде между река Волга и пустините на Монголия, забележете. Там, където няма как някога да са живели българи, по проста причина, че там от памти века, от хилядолетия преди Христа живее само жълта раса. В Средна Азия, където комунистическите историци изпратиха произхода на българите, винаги е живяла само жълтата раса. А ние, българите, сме европеидна бяла раса и не може да става въпрос за средноазиатски произход на прабългарите. Знаете, по време на комунистическия период беше изфабрикуван бог на име Тангра. Правеха се филми, международни продукции, пишеха се романи исторически. Бог Тангра никога не е съществувал. Няма нито едно историческо сведение, автентично, което да съдържа името Тангра. Имало е бог Тенгри, но той е бил бог на монголски племена, не на българи. Но това беше напън на комунистическите историци да, сервилничайки на великите руски братя, да изкарат нас, българите, диваци някъде от Средна Азия, някакво дивашко племе такова. Включително те създадаха от фалшифицирани от руски историци именник на българските ханове, те създадаха теорията за хунски произход на българите. Един пълен абсурд. Българите са се сражавали срещу хуните. Това е записано от десетки
византийски и латински хронисти. Българи и хуни са били две племена в сблъсък от двете страни на барикадата, която е била в днешна Украйна. При хунския натиск, нахлуване към Европа, българите са били една от първите ударени нации. И затова са се изтеглили насам към Дунав, между другото. Значи не може да става никакъв въпрос за каквото и да било роднинство между българи и хуни. И много други лъжливи теории, описани в първа част от нашата нова книга, наречена Лъжата. Във втора част ние подхващаме разкриването на истината на база на не само на кардинал Урбини, чиято началото на книгата на кардинал Урбини, виждате тук история на българите. Българите е записал този кардинал, ползван от Паисий. Българите са народ славянски, произхождащ от Скандинавия. След това спуснали се в германските земи край Северно море и оттам по-на юг в Европа. И той цитира трима още по-древни историци за това свое твърдение. Кардинал Мавро Урбини, ползван като исторически извор от бащата на българската история Паисий Хилендарски. Всичко това е описано с много други факти. Открихме готски цар, защото тези скандинавски племена са нахлули, пише Урбини и много други, Прибоевич и други средновековни историци. Тези скандинавски племена се спуснали в източна Европа, така наречената Сарматия. Там се оформило едно стълпотворение от скандинавско, готско, по-късно наречени славянски племена в тази Сарматия. И там са били българите, там са били и готите, които през 4 век са създали обширно кралство. Владетелът бил Ерманарих. Ерманарих, забележете, окончанието Рих. Това означава цар на готски. Същото окончание срещаме при българските владетели Исперих и Телерих. Рих, готската дума за цар. По-голямо доказателство за това, че българите са били готи в началото на своята история, едва ли ще откриете. Готската дума за цар като окончание на думата на Исперих, хан Аспарух и хан Телерих. Мисля, че това доказателство би трябвало да ви стига. Ето ви още едно. В тази царска династия, така, ранни владетели на прабългарите, сме сложили Улфила. Защо? Защото готите на Улфила пресекли Дунава в края на 4 век, започнали и заселили се в днешните български земи, около Свищов. В Константинопол ги наричали улгари, хора на вълка, на Улфила, улгари, племето на Улфила. От този етноним улгари, доказваме от византийски извори, се е появил етнонима българи. Това са двете ни най-големи доказателства за произхода на българите от готските племена. Нещо, което още Паисий Хилендарски е описал. Книжката се намира в Хеликон, книжарници, български книжици. Пишете ми във Фейсбук. Ще ви я дам на половин цена, защото за мен е по-важно не печалбата, а споделянето на това безценно знание, което би било много добре, много важно, би допринесло много за нас, българите, да знаеме нашите корени, нашата най-ранна история. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви весели коледни празници.